Добър вечер. В началото само да ви кажа къде точно се намирам. Това е зоната в Студентски град с най-много дискотеки. Тя е особено оживена в петък и в събота вечер, не толкова в неделя. А иначе защо започваме с темата за безобразията в Студентски град? Защото те не престават, дори и след смъртните инциденти, на които станахме свидетели. Преди 3 години снимах също на това място в Студентски град, но съвсем смело мога да кажа, че абсолютно нищо не се е променило. Сигурността в общежитията е само на хартия, тя е в правилниците, но реално не съществува тук. Вижте хронологията на една обичайна нощ в Студентски град, такава каквато я видяхме и преживяхме заедно с оператора Ивайло Минков. Малко след полунощ. Старт на купоните в общежитията. 2 през нощта. Ще се пробвам да вляза в някой блок. В раницата си слагам алкохол, нож, палка и фалшив пистолет с очакване някой да ме провери и спре. Не съм студент, затова измислям приятел в случайна стая. Според правилника, портиерите не трябва да ме пускат в този час. При Петър 314 да вляза. За малко само, за 15 минути ще изляза. Благодаря. Минути по-късно портиерката вече е заспала. Така ли трябва да се работи? Не така. Вие идвате като близък на някого. Аз не ви видях, не ви огледах. В 2 часа през нощта. 2 часа през нощта, да. Погледнете ми само какво има в чантата ми. Има нож. Има... Може да е истински пистолет. Да, разбирам ви. Грешката е моя. Съжалявам много сега. Тук съм записала няколко души, обаче 3 души не съм отписала. Ето, вижте. Те, значи, още са тук в блока, така? Може би, да. Но не са от този блока. Защо толкова късно стоят тук? Да ги знам сега. Може и да са излязли. Те малко бяха пияни.